Здравейте, аз съм Живко Димов и днес съм поканил Емил Георгиев, който е директор на дирекция планиране и управление на дейностите по отпадъците към Столична община. Емил има дългогодишен опит като консултант в областта на маркетинга и устойчивото развитие. Също така води курс по зелен маркетинг в факултета по икономика и бизнес администрация на Софийския университет Свети Климент Охридски и по кръгова икономика в Института по публична администрация. Това, за което сме се събрали днес, е всъщност устойчивото управление на отпадъците в София и имаме една презентация, която се надявам, че ще ви помогне да разберете по-добре процеса. Предлагам да започнем с презентацията и след това да преминем към въпросите, които неминуемо ще изникнат след нея. Много благодаря, Живко. Така, сега аз ще предложа да започнем от първия известен неписан закон за управление на отпадъците. То от 500-та година преди новата ера в Атина. Както можем да се представим, там всички изхвърли бокуците, кой където му падне, докато целият град в един момент станал негоден за живеене от смрад, епидемии и всякакви други неприятни неща. И затова хората са се събрали и приели закон, който забранил изхвърлянето на отпадъци в рамките на града. Ако човек иска да се изхвърли отпадъците, това е било разрешено единствено отвъд крепостните стени и то на точно определени места. Сега, много неща са се променили от тогава, но поне две, свързани с управлението на отпадъци, сякаш са се запазили. И първото е разбирането за преката връзка между управление на отпадъци и качество на живота. И това така съвсем естествено ни води до основната цел в всеки устойчив процес на управление на отпадъци. И това е преди всичко качеството на нашия живот. Тоест, когато говорим за отпадъци, ние говорим за по-чиста, по-здравословна, по-приветлива, по-подредена градска среда, към която, разбира се, трябва да добавим и така добавената стойност на кръговата икономика и устойчивото развитие. Сега, това няма нужда някой кмет да ни го каже, както в тази презентация. Това е в голяма степен очевидно, но все пак аз никога не се уморявам да го повтарям. И това е, че тук става дума не за Брюксел, не за Урсула фон дер Лайен или за Грета Тунберг. Когато говорим за отпадъци, говорим за нас, за нашето качество на живот и за живота на нашите деца. И това е много важно да се знае. Конкретно като цели, които сме се поставили в Столична община по отношение на управление на отпадъците, на първо място, разбира се, това е намаляването на отпадъците. След това идва повторната употреба. Третата задача, която тук седи пред нас, значително трябва да увеличим, и това е много важна цел, по която се работи непрекъснато, количеството разделно събрани при източните отпадъци. Тоест да откланяме тези потоци, които в момента се смесват с останалите смесени битови отпадъци в сивия контейнер, ние трябва да ги насочваме на там, където те се връщат обратно в икономиката с всички ползи от това за обществото, за околната среда и за градската среда. И разбира се, не на последно място, като все пак град, в който живее една трета от държавата, ние сме длъжни да дадем нашия принос за постигане на националните цели по отношение на управление на отпадъците, които разбира се са функция на приятите в Европейския съюз и те са много амбициозни, те всяка година се качват още и още и още, като в примерно до 2035 година трябва да стигнем до само 10% депониран отпадък, което е доста недостижимо за сега, поне от днешна гледна точка. Сега, какъв е нашия стратегически подход? И това е второто нещо, което на практика остава още от времето на древна Атина. На първо място инфраструктура. Значи, инфраструктурата е гръбнака на кръговата икономика. Без нея нямаме кръговост. Защото и най-зеленият продукт, създаден по абсолютно всички закони на кръговия дизайн, ако няма къде да го върнем за ремонт, за повторна употреба,
да го предадем за рециклиране, да се оползотвори като материал, ние не правим нищо. Така че първата и най-важна стъпка е изграждането на инфраструктура. На второ място обаче, колкото и развита инфраструктура да имаме, и най-съвременната, и така с технологично напредналата, ако заинтересованите страни, ако хората не се включат и участват в нея, пак не правим нещо. Така че следващата част от стратегията е въвличане на всички възможни заинтересовани страни, те са много. В крайна сметка, генерирането на отпадъци минава през абсолютно всяка демография, от най-малки до най-стария, независимо от доходи, професия и какво ли не още. Всички ние генерираме отпадъци, така че една от нашите основни задачи е да въвлечем всички по съответния начин в решаването на проблема, след като са част от самия него. И на трето място, разбира се, контрол. Защото в крайна сметка това е един общ интерес, който трябва да бъде защитаван. Тоест, ако ние нямаме обратния контрол, ние пак нямаме нищо. Така че на практика, както виждате, една древна стратегия на мотори на тоягата. Нали? Така, създаваме възможности, мотивираме заинтересованите страни да се включат в нея и след това контролираме да се възползват от тези възможности. Така, лесно казано. Така, сега, концептуалната рамка, в която се движим, не знам, може би не е тук място толкова надълбоко да влизаме във всички тези така принципно изключително интересни и важни теории, но просто 4 неща, буквално с една дума, около които, т.е. които дават рамката, в която ние разработваме нашата стратегия и в която се движим. На първо място принципът за замърсителят плаща. Още 75-та година прият, но не в смисъла, в който ние в момента го използваме, като начин за определяне на размера на такса битови отпадъци, който е една много тясна част от този иначе много широк термин. Всъщност замърсителят плаща, икономизира замърсяването на околната среда. Той постулира, че който замърсява е длъжен да възстанови разходите на публичните власти, които са решили проблема. И обвързва, т.е. дава икономическата страна на процеса на замърсяване. Така, на второ място устойчиво развитие, такова каквото го знаем от доклада на ООН от 1987 година, което е много просто на практика, че всяко поколение трябва да задоволява своите нужди по начин, който не пречи на следващото поколение да ги задоволява. Simple as that. Прави каквото правиш, но така го прави, че да не пречи на другите да правят каквото правят. Разширената отговорност на производителя – много важна концепция, също, която задължава всеки, който изважда на пазара, било то производител или вносител, нещо е длъжен, е отговорен за него не само до момента, в който го продава, в момента, в който се отърве от него, а през целия жизнен цикъл. Тоест, дори и след това той трябва да осигури по някакъв начин възможности за повторна употреба, за ремонт, да се и неговото изваждане от пазара по един и друг начин. И иерархията на управление на отпадъци, която също е много широко възприета в Европейския съюз. Да, първо място това е намаляване на отпадъка, защото знаем, че най-добрият отпадък е ненаправения отпадък, нали така? След това имаме повторна употреба, след това оползотворяване като материал. Ако не може като материал, вече имаме енергийно оползотворяване, което е доброто старо изгаряне. И това, което по никакъв начин, по всякакъв начин трябва да се избягва, това е депониране и свършването на сметища. Така, с една дума. Сега, по много начини могат да се класифицират отпадъците, но този според това, че отговорност е тяхното управление, ни дава една по-ясна картина за това какво се прави в една община. Просто защото отговорността е пряко свързана с това, кой плаща. Тоест с осигуряване на ресурси за управление на тези отпадъци. Първата група са тези, които по закона за управление на отпадъците и по наредби са отговорност изцяло на кмета, т.е. на общината. И това са основно тези, които са генерирани от домакинства. Смесеният битов отпадък, едногодишните отпадъци, дребните ремонти, те 100% се финансират от нашата такса битови отпадъци, т.е. те се финансират с данъци. Втората група е финансово задължение по силата на разширената отговорност на производителя на така наречената задължена индустрия. Както казахме, всеки, който пуска на пазара пакетиран продукт, трябва да плати на организация за оползотворяване, примерно,
на тази опаковка и тя да организира съответно система с помощта на кмета. Всъщност в България кмета има 6 схеми, които покриват тези потоци. Това са опаковки, батерии, излезли от употреба превозни средства, електроника, електротехника, отработени моторни масла и нищо така. Като до сега предстои приемането на подобна схема и за дрехи, за текстил и за обувки. И третата група е тези, които са отговорни само на бизнеса. Това са производствените отпадъци, отпадните води и там бизнесът си се занимава, той се грижи да тези отпадъци да бъдат оползотворени. Сега, ние сме всички наясно, че в крайна сметка ние с вас и всеки един от нас е този, който плаща управлението на отпадъци. Просто в различни роли, по различен начин ги плащаме. Първият път ги плащаме като данъкоплатци, вторият път ги плащаме като потребители, защото всъщност потребителската такса, която производителите взимат от нас, е това нещото, което в крайна сметка, с което те финансират управлението на създадените от тях отпадъци. Тоест всички ние плащаме. И това трябва да сме наясно. И затова е много важно всички ние да сме ангажирани по някакъв начин, защото с джоба си ние участваме в този процес, искаме или не искаме. Така. Сега, горе-долу какво генерираме? Виждате тук, че сме София не е кой знае колко по-различна от държавата, не е кой знае колко по-различна и от средното за Европейския съюз. Но ето тук е една таблица, за която ще се извиня, че е на английски, която е направена на база на данни от различните потоци, от една страна и от друга страна на база на едно морфологично изследване на смесен битов отпадък, който е транспортиран до столичното предприятие за третиране на отпадъци. Само изключително една много прецизна методика, като се следи има с провозимане от 4-те сезона, да се игнорира този фактор от различни зони на града, от центъра, от високо строителство, от двухфамилни къщи, за да имаме горе-долу добра представа. Виждаме, че горе-долу около 400 000 тона смесен битов отпадък всяка година е транспортиран до столичното предприятие за третиране на отпадъци. На базата обаче на този морфологичен анализ ние виждаме една много притеснителна картина и това е, че рециклируемите отпадъци като дял от тези смесени битови отпадъци са изключително висок процент. Виждаме 10% хартия, картон 14%, пластмаса 16%, общо 52%. Т.е. половината от това, което през сивите контейнери отива в столичното предприятие, би могло да бъде рециклирано. То не трябва да бъде там. Ето и това е тази голяма битка, да откланяме от единия поток и да насочваме към другия поток. Сега ще разгледаме едно по едно инфраструктура, след това въвличане на заинтересованите страни и контрол. Сега, вие сте запознати с развитието на тази инфраструктура, знаете тези прословути 3 фази в стратегията на управляващите преди нас Столична община. На първо място изграждане на депото за неопасни отпадъци в Садината, след това завода за биологично третиране, биологично механично третиране. И третата фаза, която така и да се състоя, е инсинератор. Тук пак трябва много държа да се отбележи, че инсинератор няма, защото Столична община просто не успя в необходимия срок да организира валидна обществена поръчка, която да излучи изпълнител. И беше загубено вече осигурено финансиране в размер на 310 милиона. От една страна имаше по оперативна програма околна среда отпуснати средства и оставащото до 310 милиона беше осигурено с заемите от Европейска банка за развитие. Да. И на второ място падна в съда приготвен тях ОВОС. Тоест по тези две причини няма инсинератор, а някой нещо друго. Така. Първата причина е? Моля? Първата причина е? Че ОВОС падна в съда, т.е. не беше признат. Доклада за въздействие върху околната среда.
Просто те по някакъв много... Не, просто ние сме запознати с абревиатурата. Да, по някакъв много хубав начин бяхме направили оценка на въздействие на околната среда, но само върху петното на самата инсталация и в хората, които работят в нея, там 70 човека или колко бяха. Без по никакъв начин да се помисли за прилежащите квартали, за това, че 180 хиляди тона на година трябва да влезат като суровина и да излезе след това като отпадъци. Изобщо някакво пълно безумие. Но така иначе няма инсинератор. Сега аз не знам колко да влизам в детайли в тези две инсталации. Просто ще кажа, че и двете инсталации работят много добре. В едната ние събираме от целия град биоразградими отпадъци, мрежата непрекъснато расте, над 1300 обекта имаме, даваме контейнери, кафяви събираме. В инсталацията те се превръщат в биогаз, който биогаз след това превръщаме в електричество, което използваме за собствени нужди и продаваме, т.е. реализираме приходи за общината. И втората част от завода е място, където се компостира всички събрани зелени отпадъци от 24 района. Но после след това също се оползотворява по някакъв начин. Сега, завода за механично биологично третиране на отпадъци е изключително важна част от цялата инфраструктура. Всъщност това е мястото, което на практика не работеше, така и гордостта на Борисов, която от отпадъци произвеждаше отпадъци. Която всъщност там какви са операциите, каквото идва, се изсушава и се превръща в RDF. RDF на практика е изсушен мохок, в който обаче се влага доста пари за да бъде изсушен. И понеже качеството беше изключително лошо по много причини, това нещо се трупаше на сметище и нищо не се случва. С реформите, които бяха направени, в момента има изключително сериозни постижения. Както виждате, 89 хиляди тона са пласирани, нещо, което никога не е било преди това, с много сериозни приходи от продажата на отделените рециклируеми материали. По отношение на тази инфраструктура, която е смесена отговорност на общината и на компаниите, имаме инициативи като Зелени острови, в Овча купел имаме такива острови, те са незаведени пространства, в които хората могат да си изхвърлят отпадъци от опаковки, биоразградими отпадъци, смесени битови отпадъци и някои от тях са с ограничен достъп, т.е. могат да се използват само от хората, които имат ключове. В един момент това ще стане с карти, разбира се, но така можем да следим от кой какви количества се изхвърлят и евентуално тази база след това да се стъпи до определяне на как са битови отпадъци. Другото нещо, което буквално утре ще отворим първия център, това са така наречените мобилни центрове, те са ни места, в които хората могат да занесат определени отпадъци, като ще има много хубава програма за лоялност. При всяко предадено количество ще се трупат точки, които могат също награди в един момент да се разминат. И нещо, което е наше така съвсем скорошно изобретение, така да речените Магата Фест, като магата е от мазета, гаражи и тавани. Така обръщаме се с предложение към софиянци да съберат от мазета, гаражи и тавани, каквото не им е нужно и да ни го предадат на едно място, просто на удобство за хората. Така. При бизнеса също имаме доста инсталации, които поемат както отходните води, много голяма инсталация имаме в Кубратово, така и 2 сепариращи инсталации за отпадъци от опаковки, и 2 сепариращи инсталации за отпадъци от другите видове опаковки. Сега, това, което предстои тази година е изключително важно. На първо място нови договори. Изтичат договорите за сметосъбиране и почистване на града, обществената поръчка излезе. Става дума за половин милиард лева за 5 години. Като най-важното нещо, което искаме да направим, е да се въведе в един момент автоматизирана система, което значи тези закрити контейнери, които автоматично се дигат. Това от една страна не позволява отпадъците да се пълнят с сняг, с дъжд, да се разнасят напред-назад и на практика елиминира човешкия фактор и рязко качва контрола, като искаме също да въведем изключително автоматизирани системи с бордови компютри, с камери, с датчици, които да следят маршрутите на превозните средства на сметосъбиращите фирми, за да може да се предотвратява това, което в момента се случва. Там има много големи проблеми. Позволите само с 2 думи. Също ние затова искаме да извадим
отпадъците от сивите контейнери, защото ние плащаме на тон. И фирмите, които извозват отпадъците, имат естествен интерес, колкото повече има в сивите контейнери, толкова повече им плащаме. Какво следва от тук? Следва система, която позволява всичко да се хвърля в тези контейнери. Те са непрекъснато отворени, дъжд, сняг, всичко това нещо ни си го плащаме. Първо, второ, дори ако много сухо времето, хващали сме такива точки, в които се слага да повече по-нисък. Той да го тече, нали? Но ето хората дадат лятове, бини, пъпешни, домати, нали, много филтрати, така. Първо, второ, много често не се карат да сме хващали, сме установявали това нещо, не се карат отпадъци от други градове. Пазарджик, Кърджали дори. Просто защото ние плащаме, цената, която ние плащаме, е доста по-висока от тази, която те биха получили при обслужването на контейнерите в съответния град. Това от една страна. От друга страна пък цветните контейнери, те пък имат интерес да са по-малко, защото за тях това са разходи. Организациите по оползотворяване на отпадъци от опаковки имат основни приходи от компаниите, които са клиенти, които през продуктовата такса събират средства, на които те им дават. Така че от една страна едните искат да возят повече, другите искат да имат по-малко събрано. Изведнъж общината оставя някъде в страни между тези два интереса, които са доста нездрави. И затова искаме да въведем и нови минимални изисквания за организациите по оползотворяване на отпадъци от опаковки. Миналата година, през лятото, с решение на Столичен общински съвет бяха въведени нови такива изисквания, които искаме елементарни неща. Повече контейнери, повече кампании, повече контрол. Дадоха ни на съда. В момента, в който бяха обнародвани тези нови изисквания, Столична община в момента е съдена от тези три организации, с които имаме договор, които не искат да разширят системата, не искат да инвестират повече и така и в момента сме никъде на практика. Тоест, клиентите на общината. Тоест, клиентите на общината, на които има договори изключени, са... Те не са клиенти. Те са изпълнители. Да, те са изпълнители, да. А как се определя таксата, продуктовата такса? Продуктовата такса се определя на база на ценоразписи от самите фирми. Както тези, по тяхна преценка, за толкова. В смисъл, цената е на килограм за пластмаса, за различните 6 вида пластмаса, за картон, за хартия, за фолио, за вторични опаковки, като палети, всякакви други. Просто си имат ценоразпис, те ги събират. Всъщност аз, ако произвеждам минерална вода, да речем, аз трябва да плащам такава такса, нали? Абсолютно, категорично да. За количеството пластмаса, което през бутилките, които ти пускаш на пазара. И тази такса се определя от община, от определената община, или всякъде ли е еднаква? Не се определя от общината, не определя се от компаниите, които предлагат услуга, извеждана от пазара на този тип материал. Като в момента има в България 4 лицензирани организации по оползотворяване на отпадъци от опаковки. За да получиш лиценз, трябва да отговаряш на редица условия. Едното е 1 милион лева депозит, след това да имаш над 500 хиляди. Тоест да имаш договори с общини за обслужване на над 500 хиляди души и така. Тоест има изключително висока бариера на влизане в този бизнес. И една от тези 4 организации ти трябва да сключиш договор с тях или с ПУДОС, но там цените са още по-високи. Просто системата е много недобре работеща и много лошо замислена по принцип. Но всъщност, ако искаме да стимулираме фирмите да събират повече от такъв отпадък и да имат интерес от това да има повече кофи, цветни кофи, как може да се увеличи таксите? Тоест, това предполагам трябва да се случи през увеличаване на таксите, която такса ще бъде за сметка на фирмите-производители. Самите те си определят таксите, но тъй като все пак е свободен пазар, те много не могат да дигнат, защото ако едната от четирите фирми много дигнат таксите, те ще отидат при другите. И всъщност фирмите са на практика акционерни дружества, те нямат право на преразпределение на печалба. Акционери в тях са основно техните клиенти. Примерно основните акционери в тях пак са Кока-Кола, Девин, Загорка, Техномаркет, Технополис.
Точно така, да. Смисъл, че... Тоест те трябва да таксуват себе си едва ли. Точно така, това е една форма на самоорганизиране на бизнеса. И така и в момента се съди. Друг голям проблем е, примерно, че в София в момента има две системи цветни контейнери. Трицветна и двуцветна. Нещо, което е пълен абсурд, никъде. Аз лично не знам в Европа да го има. От едната страна на улицата имаме 3 вида контейнери, от другата страна на улицата, защото е друг район, са само 2. И се обажда, откраднаха синия контейнер. Ти обяснява, че те никога не снимали си контейнер. Просто говоря за двуцветна система. Така, другите важни неща, които ни предстоят, са изграждане на инсталация за елегогабаритни отпадъци. Това ще бъде на територията на Софекострой. Имаме шредер за автомобилни гуми, също един много важен поток, който големи проблеми създават. Имаме го, трябва да го пуснем в експлоатация. Площадки. Площадките са много важни. Всъщност, на практика с тези имагата фестове ние заменяме липсата на площадки, но за 4 часа ти кой знае какво не може да събереш. Устойчивото решение е създаване на площадки, колкото се може повече на територията на общината. За сега сме планирали 14 площадки, малко бавно става, но ще ги създадем. И това ще даде възможност на всеки, когато иска и когато му е удобно, в рамките на работното време, каквото има да изхвърли, да го занесе там и да го изхвърли, като всеки голям европейски град. И разбира се, развиване на инфраструктура за отпадъци от текстил. Сега, ангажиране. И тук мисля, че няма смисъл да влизаме кой знае колко в детайли, но стратегията ни се опира на стандартни маркетингови подходи. В крайна сметка, ако ти искаш да промениш поведението на някого, той трябва да има променено отношение към това, което ти искаш. Примерно, ако искаш някой да постави към този продукт в магазина, той трябва да има отношение, и то позитивно отношение към този продукт. Но за да има позитивно отношение, той трябва да бъде информиран, да знае това дали се пие или се после прави. И с това стандартният подход е когнитивни, т.е. познавателни промени, информираме хората, след това създаваме някакво отношение и чак тогава можем да се надяваме за някакво определено поведение, като това нещо трябва да се направи изключително внимателно и много така добре прицелено към различните целеви групи, защото те са много различни. Правили сме кампании в училище и се оказва, че материалите, които сме подготвили за началното училище, за 1 до 4 клас, една част от тях се приемат много добре в 1 и 2 клас, но в 3 и 4 вече много интересно. Децата и обратно. И бяхме принудени да направим 2 комплекта материали, съобразени с възрастовата група. Тоест трябва много прецизно към много различни групи да се разработват подходи. Между време разработваме 2 нови канала. Един е пиар експертите на районната администрация. Те са изключително важни, просто защото те имат достъпа до много разнообразни целеви аудитории в техните райони, примерно кучкарите на Слатина, майките с 3 деца на подуене, велосипедистите, не знам какво. И през тях можем лесно да транслираме нашите послания и домоуправителите също са много удобна трансмисия, защото те имат връзка с основния генератор на отпадъци. Това са домакинствата. В момента работим по създаване на чатбот, който е с изкуствен интелект. Кандидатствали сме по една програма, одобрение проекта, в момента просто тече процедура, но ще имаме нещо, към което всеки може да се опъне с абсолютно всякакви въпроси, свързани с управлението на отпадъци, за всякакъв вид отпадък, за всякакви места, къде могат да го изхвърлят, защо да го изхвърлят, какво се случва с това, какво се случва с това, просто защото непрекъснато телефоните ни се попалват от всякакви въпроси, често пъти ние дори не можем да отговорим на тях. Е изключително важно хората да получат навременна и точна информация за всеки въпрос, който те имат. Така, и разработваме нашата нова дигитална платформа. Трети елемент, контрола, изключително важен. И тук стигаме до една тема, която на мен е много любима, и това е престъпленията с отпадъци. Изключително сериозна тема, на която, за съжаление, изобщо не се говори за нея. Сякаш го няма това нещо. На първо място обаче, това е престъпления с отпадъци са изключително огромна щета за икономиката на една държава, на един град. Британската агенция по околна среда изчислява, че над 1 милиард паунда на година губи Обединеното кралство престъпления, свързани с отпадъци. Това са
На първо място приходи, които не влизат в икономиката под формата на данъци и такси, ако легално трябва да се извършат тези процеси. И на второ място много сериозни директни разходи при изчистването на и решаването на проблемите, създадени от тези престъпления с отпадъци. Едно незаконно сметище много скъпо да се изчисти, да не говорим за щетите за биоразнообразие, за здравето на хората, ако стане един пожар, ужас. Така че са много сериозна заплаха за здравето на хората и за джоба ни. Икономическата цена е огромна, те са генератор на значителни печалби. Всъщност в този бизнес всеки иска да има приходи без да има разходи. Затова са и незаконните сметища, затова непрекъснато в СПТО, в нашото предприятие за третиране на отпадъци се носят отпадъци, за които, примерно, опасни медицински отпадъци. Сигурен съм, че сте попадали по медиите. Непрекъснато се случва да се обръщаме към институциите и към медиите с този проблем. Носят ни отпадъци, които са опасни медицински отпадъци, които трябва да бъдат обезвредени, трябва да бъдат изгорени. Но за това се плаща. А те не ги носят като смесен висок отпадък. Бяха в силите контейнери и така ги взехме, чакай малко. Това са системи с кръв, това са спринцовки, това са хората, които имайки предвид, че всъщност първата фаза на обработване на тези отпадъци е ръчна сепарация. Хората започват да напускат. Вие си представете по точната линия, в която вие трябва да отделите картон и пластмаса, и не се появяват системи с кръв, тампони. И от това се правят много пари. Факт е, че обикновено, и това и по всякакви данни на Интерпол и на Европол, че това е предмет на интерес на организираната престъпност и че компаниите, организациите, които се занимават с измами с отпадъци, в огромната част се занимават с горива. Тоест, това са част от менюто и дейностите на престъпния свят. Част от дълбоката държава, източник на много сериозна корупция и на общинско и на централно ниво. Друго нещо много все по-голямо отношение имат към националната сигурност от такава гледна точка, че голяма част от материалите, т.е. една част от материалите, които би трябвало легално да се процедират и ползотворяват, са редкоземни метали. Имаме критични материали. Огромно количество енергия е свързано с оползотворяване на отпадъците, най-различни ресурси. Това са все неща, които имат пряко отношение към националната сигурност. Прехосването им по нелегален начин се отразява, т.е. има своите импликации към националната сигурност. И не на последно място, много е сложна материята. По много начини могат да се правят измами с отпадъци от най-ниско ниво до най-високо ниво. Затова това е нещо, за което ние ще говорим и за което ще направим една много голяма международна конференция в най-скоро време. Столичният инспекторат е нашата ръка, която контролира всички дейности, свързани с отпадъци и с почистване. Тя работи на две нива, има централна администрация и 24 районни администрации, като значително се подобри работата на инспектората. За миналото година 3 пъти повече глоби, сумите, с които се глобяват концесионерите, са в пъти по-големи. Тоест инспектората все повече набира скорост и влиза в ролята си на контролиращ орган, като чакаме една промяна в Закона за управление на отпадъците, която мина на първо четене. Тя ще позволи и на инспектората и на кмета да налага по-малки глоби с фиш, което е ясно. Ами на големи. На големи. Така, финансовите аспекти, не знам колко има смисъл да влизаме в подробности, но виждате, че значителни средства се придвижат на годишна база. Това е нашата план сметка за тази година. Тя е приета вече, въпреки че част от бюджета, така че независимо дали днес ще се гласува или няма да се гласува този бюджет, ние имаме тази оперативна свобода с вече прият план сметка. И така, с две думи, една стратегия, която ние сме нарекли 3 на 3 степен. На първо място имаме 3 потока от отпадъци, тези, които са отговорност само на кмета, второ, които са смесена отговорност и трети, които са само на бизнеса. Имаме сет от 3 цели. Намаляване на отпадъците по вторна употреба и рециклиране или оползотворяване.
и с три типа дейности, подхождане към тях, с изграждане на инфраструктура, с въвличане, ангажиране и мотивиране на заинтересованите страни да участват и с контрол. Така че с една дума можем да кажем, че наистина ние се опитваме да се движим ефективно между моркова и тоягата. И благодаря. Много благодаря. Аз искам да те попитам първо, беше много интересно наистина. Цялата презентация, смятам, успя да представи много добре как също се справяме с боклука и какви са проблемите. И това, което ми е интересно на мен, всъщност ти спомена за един принцип замърсителят плаща и социалната ангажираност. Как бихме могли в София и в България, може би като цяло, да започнем да събираме първоначално в домакинствата по-разделно? Например, в други държави има, да речем, определени видове чували за определени райони, които ти трябва всъщност да използваш за определен вид боклук. И ако не използваш правилните чували, всъщност можеш да получиш дори глоба за това нещо. Как ние може да информираме по-добре гражданите и да ги стимулираме също така да събират разделно и всъщност да направим това, което и ти каза, че е една от основните цели, да намалим боклука, който е в сивите контейнери и той да по-голяма част отиде за рециклиране. Всъщност това е едно също от големите предизвикателства, които са предстоящи. Ние по закон сме длъжни от 1 януари 2026 година да доведем нова система за определяне на размера на такса битови отпадъци. В момента всъщност работим по един принцип, който от 1956 година, от една конституция от минало време, според която размерна такса се определя от стойността на имота, от данъчната оценка на нашия имот, което е тежко несправедливо. Примерно сам човек, който генерира малко отпадъци, но живее в скъп апартамент в центъра, плаща в много пъти повече, отколкото едно 3-детно семейство в крайен квартал, което генерира памперси и всякакви огромни количества отпадъци, но живее в по-малко жилище някъде в украините на града. Това нещо не може да продължава така. И от вече 10 и повече години тази реформа е замислена, но по ред причини не се прилага, но в крайна сметка сега вече надявам се да няма къде да ходим и от 1 януари да го направим това нещо. Като наредбата дава 3 възможности за определяне на размера, като всяка община трябва сама да избере коя база да си хареса. Едната е на база на реално изхвърлените отпадъци. Това значи обаче, че общината трябва да разполага с инструментариум да мери кой колко изхвърля. Което в една община от 5000 души не е невъзможно. Просто всеки, ако има една кофа пред вкъщи, слагат се цензори на камиона, когато се дига, вижда се 3 кг и това нещо автоматично отива в твоята партида и се знае, че ти за този период изхвърля толкова килограма, ще струва толкова. Нещо, което много общини ще направят, но това са малките общини. При големите общини това е на практика, в София е абсолютно невъзможно. Няма как поне на този етап. Втората методика е с чували. Като всъщност цената на чувала е цената, която ти плащаш такса битови отпадъци. Примерно чувала на турба струва 5 лева, да речем, и ти купуваш, помниш и има система, която ги събира. Но, за съжаление, това също е неприложимо, тъй като не разполагаме с необходимите средства за контрол. В момента, в който кажем, че ще събираме отпадъци само в такива турби, ще получаваме всякакви турби, просто никой не може да спре някой да напомни над каквато и да турба, за която не е платила съответната такса и да я хвали при другите турби. Тоест ще се напомним с всякакъв боклук, който не е таксуван. И третата възможност е на база на броя на членовете на домакинство, която не е съвсем замърсителя плаща, или както по-прецизен термин има плащаш колкото изхвърляш, но пак е по-добре от данъчната оценка на апартамента. И по всяка вероятност, защото още няма решение на Столичния общински съвет, но по всяка вероятност ще се ориентираме към третия вариант. Брой на членове на
домакинство, като междувременно започваме пилотни проекти и с останалите варианти. В убоище ще направим с чували, да видим как става, как работи системата. А на други места ще направим с камиони с датчици, които ще мерят. Между другото, тези зелени острови са също една възможна система. Да, в Илинден, в Убоище, глупости в обща купел. Има. Дали като примерно се знае, че жителите от този блок изхвърлят в този остров, т.е. за да можем да приложим, ние трябва да можем да индивидуализираме отпадък. Да кажем, това количество е на този човек и то ще го струва толкова. И всъщност завеждането на този принцип е възможно най-добрият начин за мотивиране на хората, защото в голяма степен и като потребители, като данъкоплатци, мислим с джоба си. Просто хората сме такива, така сме устроени. И ако ти изхвърляш по-малко смесен битов отпадък и повече изхвърляш разделно, за което ще плащаш по-малко, това ще те мотивира и ще те направи много по-дисциплиниран. Много се надявам, малко по малко, въвеждайки тази система и преминавайки от това, което е сега в момента към брой на членове на домакинство и в последствие вече към реално изхвърлен отпадък, да мотивираме достатъчно хората. Иначе просто трябва много информационно-образователни кампании. Но пак единственият начин е да видиш пряката връзка между това, какво изхвърляш и какво плащаш е тази система. А всъщност има ли как по някакъв начин да разделим домакинствата от бизнесите? Да кажем на бизнесите, да речем заведения или... Те са разделени. По принцип, в момента бизнесите плащат 70% от таксите за отпадъци, което е изключително несправедливо. Просто защото техните имоти са скъпи, примерно хотел може нищо да не генерира, да няма гости този месец или този сезон, но той плаща на база на стойността милиони, на каквото е стойността на хотела. И затова бизнесът вие врат и с нетърпение чака момента, в който ще се бизнеса и много държавни и общински учреждения също много страдат. Училищата, например, може да се представите какви огромни цифри трябва да плащат за подобни. Така че и в момента, те са разделени, но специално ако имаш предвид заведенията, т.е. търговските обекти, те са длъжни, в зависимост от количествата, които генерират, имаме три варианта. Един, ако е много малко количество, едно-две кашончета, те трябва да използват системата от светли контейнери за гражданите. Но това е само при положение, че генерират количества, които не затормозяват системата, използването на граждани не възпрепятстват. Ако ти е малко по-голямо количеството, ти вече трябва да имаш договор с фирма, която да минава и да ти ги събира. И вече по-големите пък съвсем са задължително. И това е огромен проблем, който в момента ние започваме много сериозно да мислим как да решим. Защото като погледнете навънка, сивия контейнер, те са пълни с рециклируеми материали. Основен източник на които са магазините. За алкохол и цигари, ресторанти, всичко се изхвърля там. Тези кашони, тези картони наистина са голям бич, защото първо, че те се наквасват с дъжд и сняг и тежат много. Ние плащаме за тях. Ние плащаме общо дето към 400 близо лева на тон излизане. Дигането, транспортирането, изсушаването. Ние плащаме на циментовите заводи да изгорят, да горят произведени от нас артия. Плащаме си и транспорта до там. Имаме циментов завод в Дения. И си представяте тези десетки хиляди тонове, които пътуват, колко ни струват като данъкоплатци да ги изгорим там. В камиони. В камиони. Така че за нас е жизненно важно да извадим тези картони. Освен това, стъкло, много ресторанти пред очите ми просто излиза от ресторанта и сипва турба с бутилки и и това нещо идва при нас. И то първо, че държи много, второ, че тези стъкло, като се натлушат в нашите поточни линии, те разбиват абсолютно всякакви мекли части, ги нарязват. Тоест имаме изключително високо ниво на щети, които понасяме от присъствието на този поток отпадък. Така че е много важно да решим проблема с генерирания от заведенията и от търговските обекти от отпадъци
За съжаление, организациите по оползотворяване на отпадъци от опаковки, чието задължение е не само обслужването на системата с средни контейнери, но и този поток и този генератор, не се справят. Просто не се справят и трябва да има вероятност в момента да правим сметки, дали не можем страната сама да поеме обслужването на този поток. Разделно. Да, пък от друга страна е много сложно, сметката далеч не излиза, поради това, че ние нямаме право да получаваме продуктова такса. Ако мога да кажа, че от 3 седмици не мога да събера нищо, което да изхвърля в сивия контейнер. Но пък от друга страна, ако го направим, ще си спестим разходите. Но така или иначе работим, една банкета сме подготвили и започваме да получваме възможностите. Но това е много сериозен проблем. Да. Аз бих искал да се върна към завода за боклук. Столичното предприятие за третиране на отпадъци, както е не толкова познато, бих казал. Коя част от боклука всъщност отива там и как се случва самата преработка? Защото аз си спомням, че всъщност той отне, може би някъде 8 години да се построи този завод. Струваше колко 180. Не, много се построи, но да, беше скъп. Да. Всъщност, кой от боклука отива там и можем ли ние да го преработваме? Какво се случва с него? Изгаря ли се? Депонира ли се? Значи, с една дума там отива смесения битов отпадък, основно от сивите контейнери. Но както видяхме, от 400 000 тона годишно, поне половината е рециклируем материал, който не трябва да стига там. Но какво се случва? Като отиде отпадъка там, минава на една поточна линия, като има ръчна сепарация, отделят се нещата, които могат да се рециклират. Те, за съжаление, хищни не са много, просто защото съвременните камиони са с ротори преси отзад. И за да могат да бъдат по-ефективни транспортни средства, нали, те има преса, която намачка всичко. И тези кашони, бутилки, всичко, което би ставало за рециклиране, като се смеси с манджата и с всякакви други неща, вече не става. Тоест, дори да го отделим след това на тази поточна линия, то е изключително ниско качество и тук цената му след това за продажба е много ниска. Така че ние успяваме много малка част, примерно 4-5% да отделим, което не е нищо на практика. Останалото се изсушава. Обаче, както стана дума, нали, като е мокро, с сняг и с дъжд, това изсушаване първо, че е скъпо, второ, че не винаги е достатъчно добро. И всъщност изсушения отпадък е така наречения RDF. И този RDF се продава, т.е. не се продава, т.е. би трябвало да се продава, но в нашия конкретен случай не се продава, а се дава срещу заплащане за изгаряне в циментови заводи и топофикации. Т.е. имаме договори с циментови заводи и топофикации и ние им плащаме те да го вземат и да го изгубят, като ние плащаме транспорта, както стана дума. Така че в наш най-добър интерес е първо максимално да откланяме, изобщо да не стига до сивите контейнери, до сепията, до всякакъв отпадък, който се опитват да ни докарат. Второ, да оптимизираме процесите. Между другото, от тази година имаме работеща фотоволтаична инсталация на СПТО, която така е 10% от енергията спестява. И това, което е важно, трябва на всяка цена да направим някакво друго решение, да намерим различно от изгаряне в циментовите заводи, защото това е скъпо. Просто ние не сме в състояние при тези технологии, които използваме, да произведем достатъчно добър RDF, който да бъде купуван, защото в зависимост от качеството, нали, ако е над едно качество, фирмите, които го взимат, плащат, но нашето е такова, че ние трябва да плащаме. И затова в момента получваме възможностите за изграждане на инсталация, за оползотворяване на този RDF по друг начин, газификация, пиролиза или нещо друго. Нали, няма как да се върнем към изгаряне. Най-малкото, защото тази технология има изключително, така са и много лошо в общественото мнение. В София от тук нататък вече е невъзможно да бъде направен инсинератор, където и да се намира той. Мисля, че ще бъде неприемливо за обществото.
Първо. Второ, Европейския съюз спря да финансира подобни инсталации, т.е. трябва да се търсят други решения. В момента говорим с японски компании, с европейски компании, търсиме начин този RDF, който произвеждаме, да си го при нас по някакъв начин да го превръщаме в газ или нещо друго. Там промените са много са проекти, защото е много разнороден този RDF. Как се определя качеството и как може конкретно да го подобрим? Качеството се определя на енергийност. Има си колко си чала, добро качество, под тази енергийност е лошо качество. Това е. Като нашия няма толкова добро качество, заради това, че не успяваме достатъчно добре. Основният проблем е, че не успяваме добре да го изсушим по ред причини и второ, че има много други отпадъци, които не винаги успяваме да го отделим. Просто защото с сивите контейнери идват какви ли не чудеси. То всякакви отпадъци от дребни ремонти на домакинствата, вместо да отиват в враждебна, те идват при нас и идват през сивите контейнери. Примерно има компании, и това не веднъж сме го установявали, които взимат от домакинствата пари, за да помогнат да се отърват и правите си ремонт. Правите си ремонт, обаждате се на фирма, тя ви осигурява чували, вие плащате, тя да вземе този отпадък, това са плочките, старото биде, всички тези неща, да ги отнесе някъде. Тя обаче вместо да отиде да плати, да направи някакви разходи, тя по 5 ги оставя до сивите контейнери. Нещо, което по принцип е разрешено, но не и от фирми. И всъщност фирмата прибира парите на домакинството и ни хвърля разходите на нас. И това нещо не само, че ние плащаме на смъртоизвършите фирми да ни го донесат, скъпо и прескъпо, ами смесено с останали отпадък, влиза в поточните линии, прецаква системата, става част от RDF, прави го трудно, гори. На кого трябва да сигнализира някой гражданин, ако види такова нещо? Именно инспектората. Инспектората е организация, която контролира тези процеси. И все по-ефективно го прави. Далеч не е достатъчно ефективно за това, което не се иска, но все по-добре и по-добре. Може в има предвид графика за използване на едрогабаритните отпадъци по карета, така че ако човек го спазва и се използват шкафчета. Факт е, че не сме дисциплинирани. Всеки прави каквото си иска, всеки предпочита да спести някой лев. И докато ние наистина не почнем да глобяваме хората. Между другото, по наредба имаме право да глобяваме всеки, който изхвърли, да речем, опаковка, което е ясно обозначена като рециклируема. Тоест има или зелената точка, или човечето, което хвърля. Глобите започват 50 лева. Тоест в момента, в който видим някой, който свърли в сивия контейнер бутилка с етикет, на която има зелена точка, спокойно можем да вземем 50 лева пари, след това глобите нарастват по същия начин и компаниите. Тоест, ние имаме инструмента и в един момент ще почнем да го правим. Ако контейнера за разделно е запълнен. Да, затова първата ни задача е да дадем възможност на хората, защото наистина не е редно да глобяваш някой при положение, че в радиус от 300 метра от него няма възможност да изхвърли тази бутилка, за която ще го глобиш. Не е редно. Затова първо трябва да направим инфраструктурата, да може всеки да има възможност да се възползва. На второ място да обясним на всеки с много кампании, защо е важно да го правят, какви са ползите за него, за децата му, за улицата, за квартала, за града. И чак тогава да почнем да го биваме. Почнахме на първата и на втората фаза. Между другото, аз имах една ситуация наскоро. Аз живея в Манастирски ливади и много често се случва да се изхвърлят едрогабаритни куци, които препълват кофите и един ден имаш изхвърлен матрак. И аз установих, че всъщност това е от нашата сграда. И първата ми реакция беше да попитам домоуправителката няма ли график за изхвърляне на такъв вид боклук, защото аз до сега не съм изхвърлял едрогабаритен боклук и не знаех, но предполагах, че трябва да има нещо такова, защото съм виждал, че понякога го изхвърлят, но не винаги.
И тя ми каза, не знам. И след това попитах и всъщност имам. Има ли как да информираме, може би чрез домоуправители, че понеже това бих казал, че ако информираш домоуправител, тогава може би хората, които живеят там, по-лесно биха се ангажирали тези хора по този начин. Всъщност реда, всеки поток отпадък се третира по определен ред. Специално като е забранено смесването на отпадъци. Едрогабаритните отпадъци трябва да се оставят в определени... Тоест, домакинствата ги оставят до сивите контейнери, като фирмите по сметоизвозване ги събират в определен от седмицата, като ние трябва да ги оставим предишната вечер. Примерно в сряда се обслужва този квартал, ние във вторник вечер трябва да го оставим. Като тези графици ги има на сайта No Waste Sofia BG, има на сайта на инспектората, има и на сайтовете на районната администрация, което далеч не е достатъчно, разбира се, просто ние трябва много по-проактивно и това е факт. Най-добре е на входа на всеки блок, така бяха направили в Лозенец преди. Да, и на практика не се спазва. Затова ние искаме да направим тези площадки, да могат хората по-съвестните да си го качи на колата това нещо и да си вземе камионче и да го изхвърли и да го донесе. И другият вариант, който ще започнем много скоро да експериментираме, е да ги събираме по заявка. Просто ангажимента на домакинството ще бъде да изнесе съответния договорителен отпадък до място, докъдето може да паркира наш камион. И оттам нататък вече поемаме. Това са, примерно в Бургас се прави това доста успешно, но наистина пак трябва да подчертая, че близо до милионен град с всички работещи през деня и генериращи отпадъци, разбира се, хора и туристи, са възможни едни решения. В по-малките градове, сега един град, който те бъде по-малко от Слатина. Определеното задачата е най-трудна, да. Така че експериментираме с различни подходи, но във всеки случай трябва да се намери решение. Системата в момента работи зле. Да. Аз имам един последен въпрос, ако искаш да може въпроси от аудиторията или онлайн, ако ни гледат хората, също могат да задават въпроси. Всъщност, аз наистина много вярвам в това, че домакинствата трябва повече да събират разделно и се питам дали има някакъв начин, по който да стимулираме хората. Тоест, ако се замислим за това, да има различни видове чували, които да струват определена сума, която ти е като вид такса и да измерват буклука, който изхвърляш. Има ли как, може би, за да изградиш навика в обществото, в бизнеса, първоначално това да е един вид практика или схема на изхвърляне, която да се стимулира. Примерно да се каже на хората, вижте сега, ние искаме да започнем да събираме буклука по различен начин и ще раздаваме такъв вид чували. Ако вие ги употребявате правилно, по някакъв начин ще ви намалим други разходи или не знам как ще ви възнаградим. Да, всъщност това е един, както стана дума, това е един от трите възможни според наредбата начини за определяне на размера на такса битови отпадъци. Смятаме, че е трудно да го контролираме и затова по-скоро няма да посегнем към този вариант за въвеждане в целия град, но ще експериментираме в поборище и ще видим как работи това нещо. Мисля, че докато не пробваме, общо взето, както сигурно с отпадъците, всъщност най-добрият начин е проба-грешка, защото има много неща, които ние няма как да предвидим и затова с пилотни проекти това е най-разумният начин. Така че много скоро, надявам се, ще имаме отговор на това въпрос. Дали това нещо работи, как точно работи, какви са слабите места, можем ли да го дигнем на по-високо ниво, не можем ли. Доколкото повече изваждаме отпадъка от анонимност, т.е. го индивидуализираме и го връзваме с определен генератор, толкова по-лесно ще бъде управлението му и по-лесно ще бъде стимулирането на този генератор да генерира или по-малко отпадъци, или да ги връща за повторна употреба, или да ги събира разделно за рециклиране.
А също в оборище ще има различни чували или? Да, в едно къде сме си избрали и там ще пробваме с чували, т.е. ще махнем копите, ще махнем силите контейнери, ще има цветни контейнери за раздаване събир и ще раздаваме чували на хората и в определени дни и часове те ще могат да се изнесат чувала. Тоест нещо, което сме виждали в градове като Лондон, в Нью-Йорк. Буклука на улиците да, събира там град. наистина, точно така и там наистина трепериш, защото ако не го изнесеш от 12 до 12:30, трябва да чакаш до следващата седмица. Примерно вкъщи става ад. Или пък го изнесеш в друго време, ковите са толкова с полиция, която следи, разследва кой е свалил този буклук, бърка вътре, вади касови бележки, има много други начини, в които да се идентифицира кой е нощите и хората са ужасни. И хората свикват. Така че експериментираме с този подход, да видим какво ще стане. Как ще се раздадат чувалите на хората? Ще се раздават в близките магазини и заведения. Да, безплатно. Безплатно ще се раздават. Това за бъдеще предположа. Там с районната администрация сме се разбрали, ще го пробвам. Супер. Не върви по вода. Ако искаш, ако имаме някакви други въпроси. Онлайн? Не. Да, заповядай. Първи въпрос, има ли някакъв план за компостиране? Имам предвид, че примерно един ресторант генерира доста отпадък, но този отпадък също е абсолютно разградим и е компостируем. Тоест не може да се ползва, ако започва, той няма нужда да се... Да, точно пак ще се харчи за използването, но той може да бъде използван директно без да замесява около света много. И си директно тор. И не само аз мисля, че споменах, че има такава система, която нараства доста бързо и тя е за работа с заведения за обществено хранене, на първо място общински столове, училищни, детски градини, на учреждения, ресторанти, плод-зеленчуци, пазари. Раздаваме кафяви контейнери, те са длъжни да ги свърлят там. В момента, в който се напълни, те се обаждат безплатно, от всяка той идват, взима този биоразградим отпадък и той отива в нашата инсталация за биогаз. На първо място. Освен това, оказва, че домакинствата, които са в зони с ниско градско строителство, в еднофамилни къщи, там пробвахме с такава система, тя не работи, няма смисъл, те не генерират кой знае какво, но пък там изключително добре е прието компостирането, в смисъл раздаваме компостери. И вече има огромен интерес, вече сме раздали над 20 000 компостера. За цяла София. И за цяла София, да, сега имаме нова обществена поръчка за още 5000. Просто в момента, в който кажем на компостери, хората взимат. Сега, дет се казва, баба ми се с компостери компостирала. Нали, спокойно можеш в една дупка да го правиш това нещо или в един скован съндък, но ако притежаването на такъв фенси пластмасов съд те стимулира, няма лошо. И ние раздаваме и наистина драстично намалява отпадъците, биоразградимите отпадъци, защото хората си хвалят това, което е от градината, това, което е от домакинствата биоразградимо и си спестяваме тези обеми, които иначе биха свършили в СПТО заедно с останалния отпадък. Така, това е въпрос, съм много сигурен, че към вас. Но винаги се чувал какво става с екотаксата, която се плаща, който купиш план става. Тоест ти купиш план става нов внос, плащаш екотакса, която е примерно в размер на 500 лева, 700 лева, нещо такова, може би дигнита вече. Едновременно с това колата всъщност си е много ценен отпадък, защото е метал. И когато ти по някакъв причина решиш се отървеш от нея, извънеш, например, има специализирани фирми, които печелят от изкупуване на коли и преработването им. Даже ти плащат, то всъщност ти плащат колкото долу изпределя такса. Тази такса какво плащат? Положение, че всъщност самото изхвърляне генерира точно приходи очевидно, за да ти платят за него. Къде отива тази екотакса? Защото това са доста пари. Те отиват в тези организации, които са лицензирани за оползотворяване на този вид отпадък. То всъщност те вземат от там също все пак пари, от да вземат от... Окей. Да. Сега, като тази система, само за секунда, тази система, нали, за тези 6 схеми, по принцип е замислена добре, но в много от случаите не работи добре. Примерно с автомобилните гуми е проблем, защото всъщност... Не, става за цели автомобили. Моля? Става за цели автомобили. Да. И за целите автомобили горе-долу са оправени, но гумите принципно
Особено втора ръка гуми, там нямаш такса. Гумаджениците не искат да ги взимат на хората и ние се виждаме в чудо, защото тези гуми и какво се случва с гуми обясниха, че те ги всъщност плащат на тон, за да бъдат формирани, за които те биват нарязани и се използват за тези детски площадки за укротяването. Има много начини. Значи на първо място биха могли да се регенерират. В смисъл има такава технология, маха се определен слой и отгоре се залепва нова гумена част и могат да се използват определен брой километри отново. Друг начин е примерно да се шредират и да се направят на пречета, да се извади металната част, която да се рециклира, а от тях се правят някакви гумени неща. Те да обясниха, че всъщност начислиха някаква таксичка върху сектора и казаха, че просто трябва да начислят, защото те плащат на този рециклирането. Да. Няма да съвестни просто. Но за съжаление... Това ще стане навсякъде, защото на запад не се Не. Кончици нещо, които кажеш, ти хвърлям. Няма, аз в момента съм щупила една къща, където той един собственик е бил шофьор. И тя е обградена, аз имам десетки губи, не знам какво стовари ги встрани, не знам къде да ги изрециклирам. За съжаление, на тези фестивали приемаме губи, бихме могли да ги вземем, но това са някакви по-малко количества. Ако е някъде регламентирано и аз мога да отида да си платя, дали бих могла да организирам транспорт. Ние работим по темата, нали стана дума, че имаме шредер, който обаче все още не можем да пуснем, защото трябва промяна в комплексно разрешително, което комплексно разрешително се променя в рамките на година, да речем. По-добри времена. И РИОСВ изобщо не работи в наша полза, по-скоро обратното. Знаете тази война между институциите. Цялото министерство е впрегнато в... Коя е войната? Има смисъл, че и Министерство на околната среда с органите и други министерства по всякакъв начин саботират работата на Столична община. По най-друга причина. И наши... Да, сложно. Да, вие ги знаете, ама не са ни жизни подробности, пълен саботаж от всяка. Пълен. А ти искаш нещо да кажеш? Аз искам само да добавя по неговия въпрос, че не съм много убеден доколко е законосъобразно събирането на тази екотакса при вноса на автомобили втора употреба. Защото това е напълня малко казуса с акциза върху автомобилите, който се плащаше. Мисля, че 1-2 години след 2007, когато влязохме в Европейския съюз, до момента, до който не ги осъди един позивчанин в Страсбург, нашите административни органи, които събираха акциза, и после трябваше за задна дата да го върнат на всички внесли автомобили втора употреба след 1 януари. Тоест, тук казва се, че всъщност екотаксата е платена от германеца, когато се е купил автомобил в Германия. Тя вече е платена веднъж в Европейския съюз. При продажбата му втора употреба, независимо дали в Германия, България, в Италия, в Евросъюза, не би следвало да се начислява втори път, както беше с акциз за 2007 година. И просто някой адвокат трябва да се зарови да го раздроби това нещо, защото аз последните няколко години съм насъл няколко коли втора употреба и винаги ми взимат екотакси. И сега той като каза, се сетих, че ми е минало през главата много пъти и просто не съм го подемал като въпрос, но не съм сигурен доколко е законосъобразно. Вече екотаксата е събрана при първоначалната продажба. Защото вносителите на нови продукти, внасям от чужбина нов продукт, плащаме екотакса за пускането му на българския пазар. Екотаксата отива при тези сетните контейнери. Екопаки там, с който имам договор. Но когато внасяш втора употреба продукт, тази екотакса вече е платена в Европейския съюз. Говорим за продукт от Европейския съюз, не от тази страна. Да, но въпросът е как платена в друга държава, тя офсетва разходите, които ще бъдат направени в нашата държава за извеждането от нашия от другия, но който е платен, не знам. Това е много интересен казус. Със някакво решение, защото наистина някой вече е платил. Така беше и с акциза 2007 година. Просто нашите продължаваха тук да събират акциз за втора употреба коли внесени. Ако си спомнят, имаше там до 163 конски сили първо, а на 163 помощните повече.
докато не ги обсъдим. Но как може да се направи пряката връзка между замърсяването и плащането? Ако посредстваме в няколко държави и няколко системи. Министър на здравеопазването, това като някакво видите, което ще бъде, че вече е платена такса. Аз мисля, че би трябвало да бъде решено от закона това нещо. Тоест, не е някакво нечуван проблем. Аз един друг въпрос имам. Свързан с това, което говорихме за мен е град като София, трябва задължително да си има да се опита да си организира такъв процес, като да не кажа, че трябва да има собствено оползотворяваща компания. Но не е позволено от закона, че не може да генерира плащане, не може да получава пари за продукти и такси. Да, може само ПУДОС да получава, което е на държавно ниво, и лицензирана организация, които в момента са 4. Имаше по едно време разговори да се намалят изискванията, за да може да се демократизира този пазар, и Божанко беше много активен. Аз спомням, че мислихме някакви конкретни текстове, които да влезат в закона, но срещна яростно съпротива от лобито на организациите. Тоест няма и вариации, дори примерно като подизпълнител на някои от организации да сключи договор, просто да ги събира от тяхно име. Може, да, може. Всъщност лобито не е окей с... По принцип, но така или иначе, само една от тези 4 организации е интегрирана, т.е. има собствени средства по цялата верига от дейности да работи, останалите използват подизпълнители. Екопак, примерно, използва Евроинпекс, които от тяхно име минават по заведения, първо, второ дигат цветните контейнери. И Столична община може да стане подизпълнител също. Не е невъзможно, в момента се съдим. Да, теоретично е по-невъзможно. Бихме могли да го правим това нещо, да. Да, разширението на този въпрос, той всъщност пак е свързан с лобита, но също важи и за сметосъбиращите фирми. Тоест, защо трябва да са външни, при положение, че има по-малки общини, които имат собствен транспорт? Имат, да, и се справят много добре. На ниво София би следвало да е икономически много изгодно за данъкоплатците в Столична община да не изтичат тия пари към Влогов и други такива споменаваме. Да, ние ще спестяваме пари, но в момента работим по тази възможност. И по всяка вероятност пак ще почнем пилотен проект с определен квартал, в който ще организираме събирането на отпадъци от търговските обекти. Друго нещо, на което много се надяваме и много чакаме от толкова време да се случи, това е въвеждането на депозитна система. Няма, защото и там имаме много сериозни интереси, които пречат тези фирми, които искат да сложат ръка на тази система. И по тази причина аз участвам в първите заседания на Междуведомствената комисия, и тя не е само междуведомствена, в нея участваха всички заинтересовани страни, и Асоциацията на производителите и вносителите на безалкохолни напитки, на пивоварите от една страна, асоциациите на модерната търговия, министерства. И тръгна много хубаво, преди това беше и втора година, мисля, беше такова. И до днес беше нищо. Дори сега чухме, че Министерството е разпуснало работната група. Какво е това? Коя е тази система? Депозитна система, това е нещо, което със сигурност си виждала в много други европейски страни, в което в момента, в който купиш тази бутилка, ти даваш депозит от 5 стотинки или 10 стотинки, които като върнеш бутилка да си ги получаваш обратно. Това едно време беше така. Едно време беше така, точно да. Да, също нещо. Това го има някъде. Почти всички европейски страни. Не, в смисъл в България го има. В момента. В България може да върнеш само бутилки. Не, в България го има, но експериментално в обектите на Шварц група, в Lidl и в Kaufland. Но това е маркетингов инструмент, не е депозитна система. Защото депозитна система, за да работи добре, трябва да е национална. А тя може много добре да работи. Системите държат до 95% от тези материали далеч от сметищата. Тоест хората наистина ги връщат. Но системата е доста сложна, просто защото първо, че трябва да обхванеш
всички градове, т.е. да можеш да си купиш тази бутилка в София, да се качиш на колата и като седнеш във Варна, да можеш да бъдеш във Варна и оттам да си вземеш пари. Т.е. трябва да имаш някаква клинингова система, която отзад финансово да се седи. Трябва да имаш много сериозна организация, което не е rocket science в крайна сметка и в толкова много държави го има. Но по ред причини все още не се въвежда, а това, което Lidl правят и Kaufland е чудесно, но там просто можеш да си върнеш бутилката, получаваш 5 стотинки и можеш и да си ги получиш, или да ги дариш за 4 различни каузи. И на хората това не харесва и работи. Тоест, това, което се случва с Lidl и с Kaufland е много ясен индикатор, че това нещо ще бъде много добре посрещнато и че хората с удоволствие ще връщат. Все пак да, тук е друга сложност, пропуснах, че трябва все пак да бъде защитена системата. Тоест, тя може да поема определени типове и видове опаковки, но те съответно трябва да бъдат защитени, защото нищо не... Примерно в Германия имаше такава история, примерно въвеждат депозитната система и в следващите 3 дена от всички съседни страни с бусове всякакви бутилки носят и ги пускат и прибират парите. От Сърбия, от не знам къде, балкански нации изнасят бутилки и там ги дават за пари и прибират си ги, но виждам смисъл, че т.е. трябва да бъде много добре защитено за употреби, защото в крайна сметка фирмите, които участват в нещо, трябва да плащат това нещо. Така че не е просто нещо въвеждането, но в никакъв случай не е кой знае колко сложно, има го във всички държави и е крайно време и при нас да стане това, че облегчи. Просто представете се всички пиети бутилки да ги няма по сивите контейнери, по парковете, по тревата и по дерета и... По входовете на блоковете. Из цялата държава. Из язовирите, изпомните се като падане на порой и изведнъж се напълни язовирите с... Да. Значи, така, да вземем един пример от контейнерите за растителни отпадъци. Те са друг вид отпадък. Обаче въпросът ми е, предложението, питането ми е следното. Значи, до сега до нашия контейнер съм водила 2 компании хора, делегация. Да видят какво е то контейнер за растителни отпадъци. И за да се обясни на по-скептичните, че това не е просто защото много ни кефи да си имаме в кишето едно игло, нали, да се чувстваме словенци, аз постоянно говоря, че това е суровина. Че това е от него става почва, обяснява се как работи почвообразуването, как после това нещо, като се въведе системата на замърсителя плаща или плащаш колкото замърсяваш, това нещо ти се прихваща от това, в което ще хвърляш сивия контейнер. Та по тази логика не може ли Столична община да измисли, като въведе съответно реални мерки, например капаци на сивите контейнери, едни видеоматериали, кратки, образователни, в които наистина да се обяснява защо е хубаво да е максимално пригоден този RDF, защото той е суровина, т.е. да не се мокри, да не се хвърлят, както ти каза, всички други неща, които затормозяват. Просто в съзнанието на хората, както на принципа на пропагандата, нещо повторено 5 пъти, това е суровина, това е суровина, това е суровина, това са вашите пари. Но наистина много някакси да е кратко и да е ясно обяснено, което е майсторство и това е човек, който много разбира, да синтезира. Защото просто това са парите на хората, обаче някои хора не искат това да се знае. Ами, да, предвидели сме сериозни средства тази година, но за кампании, най-различни канали, много бавно стават нещата в Столична община, за съжаление. И това, което на мен ми се искаше да направим, всичко да бъде by the book. Мисля, че ти, за да имаш добра стратегия, трябва да имаш много добри данни. И всяка добра кампания, нали, поне в 30 годишната ми история на маркетинг експерт, винаги започва с сериозно изследване. И това и ние сме предвидили. В момента имаме обявена обществена поръчка за много дълбочинно изследване, от една страна количествено, т.е. ще обхванем представителна извадка за целия град, освен това ще направим и качествени изследвания, т.е. фокус групи, по няколко фокус групи с представители на 4-те вида части на града: център, едростроителство,
индустриални зони и еднофамилни къщи. Ще хваляме и бизнеси, т.е. много сериозно ще проучим нагласите на хората, мнението, какво мислят и на база на тази информация. Много лесно на база на резултати от проучване се прави кампания. Много лесно. И един друг такъв въпрос, това е по-скоро забележка, предвид отметка. Сега има нерегламентирани сметища, за които, включително, както и ти каза, една фирма каза, дайте са или някаква бригада ще ги извозва, тук кърти чисти, извозва всичките неща, няма да ги мислите повече, само каква ми е идеята. И това нещо се извозва, да кажем, към Филиповци. Даже знам, че е точно така. Обаче, понеже се знае кой пък ги извозва тия неща, съответно хората, които се борят с тези незаконни сметища, те не смеят да изпокажат лицата, защото ги е страх, че нещо може да им се случи. Може ли да измислим ние нещо като гореща телефонна линия, анонимна или аз не знам? Можем, но това е тежка, сериозна престъпност. Да. Значи това са хора, които са оборудвани с изключително съвременни средства. Наскоро стана дума с инспектората, защото наистина това са хиляди тонове земни маси, които незаконно се депонират. Те са с камери, те са с дронове, те знаят номерата на колите на инспектората и в момента, в който тръгне някой на проверка, се знае, че колите са в движение, веднага има отцепка, веднага се взимат изключително добре организирани престъпни групи. Общо взето, да, знаят се кои са, но много трудно се фащат на място, защото наистина има камери от всякъде, ти като се приближиш и всичко изчезва. На мене ми се е случвало. Нали, идват някакви бабанки, какво правите вие тук, какви сте вие тук, как така, вие така, и да, и това е много сериозен проблем. Когато новата администрация дойде, се направи проучване и си бяха идентифицирани 240 незаконни сметища в София. Междувременно сме инвестирали милиони в почистване. Милиони. В момента са 280. Ти го изчистиш и след 2 седмици ще дай да отново. Просто наистина трябва много сериозно да се работи и това е база на сътрудничество на институциите. Столична община сама не може да се справи. Просто не може да се справи. Ако няма помощ от министерствата, ако няма помощ от органите, няма как да го направим това нещо. И тук изобщо не става дума, ние ще ви помагаме да фанете хората, които горят кабели, да ги продават. Не? Дайте сега тук информация и да, например, един дядо седи с една кофа и гори 5 кабела. И сега ще го арестуваме. Хубаво и да го арестуваш, какво ще стане? Какво ще вземеш на боски цървулите? Ще вземеш. Нали? Първо, че не можеш да го губиш, няма какво да му вземеш на този човек. Това е голяма работа. Всъщност става дума за милиони престъпления. Това е нещо, на което насочваме все повече вниманието си, но за съжаление към момента сме сами. Така? Ами аз само искам да отбележа нещо. Това, което ти показа за децата и за тяхното обучение, то е ясно, че ни е необходим такъв малко менталитетен преход, по-дълъг и в мисленето, за да си купуваме чували по 5 евро, да си изхвърляме отпадъците в тях. Но, примерно, може да започнем от там, че думата боклук трябва въобще да бъде изхвърлена от употреба. Освен, може би, само за парламентарна употреба, да речем. Но боклук няма, но отпадъци. Последните 80 години България ползваше думата боклук. Но реално боклук, генерално, дори това, което депонираме на яма, ако се замислим, може би след 10, 20, 50 години ще намерим варианти да го използваме. Мисъл, отпадъците са суровина, материал, енергия, гориво за всеки следващ. Тоест, трябва да спрем да използваме думата боклуци и боклук още от... Да, и затова и нашите усилия се насочват главно към деца, защото те са изключително благоприятна целева аудитория. Тоест при тях нямаш някакви вече вредни навици. Освен това всичките ни проучвания показват много пряка зависимост, тя обратна, пропорционална между възраст
и готовност за промяна. Тоест, колкото по-възрастни ставаме, толкова по-малко сме податливи на разделно събиране. На усилия, свързани с разни каузи, докато децата, всъщност и в моето семейство, доколкото разбирам, това е масовия случай, започваме да събираме, след като децата някъде от чужбина са видяли нещо се прави и чакай, след това ще го изхвърляш тук. Не, да видиш. И отиваш, купуваш за вкъщи и т.е. децата са много сериозен геймчейнджер. Да, трябва да се почне, защото вие си спомняте по социалистическо време, колкото изкривено бъдеш. Ходихме да връщаме по 5 кг хартия и така. В момента сме ниво отдолу дори. В смисъл, сега ако спрем някой тинейджер на улицата да го питаме ти това лято колко килограма хартия си върнал, няма да получим утвърдителен отговор от някой, че да върна от колко ден. Просто деца трябва да ги почнем, че това са отпадъци, това са материали, суровини, това не е буклук. Но всички трябва да ги почнем. За бутилки, примерно, бутилките от бира за многократна употреба, те могат да се използват 30 пъти. Аз между другото за бутилките съм мислил по въпроса, там трябва да следи за смет да играем, а сериозно. С някаква субсидия или някакви допълнителни средства от страна на общината, ти си представи 400 лева на тон ти струва да обработиш отпадъка. Това, ако го разхвърляш една бутилка, сигурно идва 5 стотинки на тая бутилка, като ти отпаднат разходите от производство на втори път на тая бутилка, и трети, и четвърти, и пети, или казваш 30 пъти може да си използва. А ти за една бутилка може да дадеш 50 стотинки, за да ти я върне някой, да субсидираш процеса, да ги научиш да я връщат. След 5 години ще направиш пак на 5 стотинки бутилката, но в смисъл малко следи за смет да играе тук да... Значи две неща. Аз всъщност започнах натам да водя разговора, че средно в Европейския съюз около 13 пъти се използва една бутилка. В България се използва 3 пъти. Но големия проблем са магазините. Малките магазинчета. Не им се занимава. Нямат място. Мързи ги. Служителите там къде са? Нямат. Те не ги взимат обратно. Ти да искаш, няма къде да я върнеш. Точно ние ще образуваме хората, обаче средното звено магазина, то е слабото място. В случая с бутилките. И с това депозитната система ще реши този проблем с отрас. Или такива автомати от страна на общината, които правят, примерно, Lidl и Kaufland, с по-високо заплащане. Общината няма ресурса да се занимава с това, но депозитната система е точно за това. И Съюза на пивоварите са петени да се въведе с депозитна система. Просто защото техните бутилки ще... Просто трябва някакъв свръхстимул, дори извън пазарен, някой да го субсидира, да се струва повече, за да тръгне процес. Имало, казва се депозитна система. Да, но пак ако е 5 стотинки едно, ако е 25 или 50 за бутилка. И аз спомням, че в тази работна група доста се чудехме, т.е. те се правиха и пазарни проучвания, които аз не съм гледал напоследък, но какъв е правилният размер на депозита. В смисъл, от една страна трябва да е достатъчно висок, за да мотивира човек да върне, но не чак толкова висок, че да му скъпи твърде много продукта. Защото пък сложиш по 1 лев, сега да си вземеш една кола за лев и за 2 лева песо за един. Но винаги имаш някаква златна среда, нали? Така че хем така. И депозитната система един момент със сигурност ще стане, това ще реши много проблеми. Супер. Мисля, че няма повече въпроси. Получи се страхотна дискусия. И много благодаря за тази възможност. Ти благодарим. Благодаря ти. Това, което е важно, е, че наистина всички сме част от проблема. Абсолютно всеки един от нас трябва да стане част от решението. Няма как да се решат тези проблеми. Благодаря, че прие поканата. Благодарим, че отдели време. Да ни образоваш първо нас.